Бургас, желая ви най-хубавата година да ви е 2014-та. Сега на сцената стрелба, освен стрелбата, на сцената ще качи един човек, който няма абсолютно никаква нужда от моето представяне. Бургас, Миро! Защото това беше най-успешната песен за харизма извън България. Защо съм чакал до сега?
любию, ай сладите деша. Супер! Кубе контрол, когато те те няма. И сега заедно, супер! Отчаяни, яуш! Тяло ти смелост, българост, щастие, благословение и любта е вечна! Само с тебе, няма други шейбе. За първи път тази вечер тук изпея една нова песен. Чисто нова песен. Ще пуснем на 15 януари, силно се надявам да е тогава, но за първи път тази вечер в Бургас, новата година ще започна с нещо новичко за мен. Моят дом е празно място без любовта. Не няма как да те замеса сеща. Има нужда от тебе и деца. Своите жерти, своите очи, си ме особен, късете газа в нашия дом. Слънца, грея сърчи,